5 най-лоши Star Power в Brawl Stars. На пето място слагам този Star Power на Стил, като той просто като си пуснеш супера и отива по-напред. На четвърто място слагам Star Power на Мортис, който просто е тази човек, който прави с 2 секунди по-бързо да се зарежда оная червена черта, която виждате. А пък на трето място слагам този Star Power на Колет, защото той просто ти слага щит, когато си пуснеш супера. Ето пуска и този щит. Много тъпо. На второ място слагам Star Power на Менди, защото като стоиш мирно просто ти дава щит. На първо място слагам този на Тара, защото просто като си пуснеш